8 април, 22 градуса, лято направо. Та пролета е адски топло. Даже се виждат и тук там е някаква кленче по реката, не е истина. Миналата година и предните години даже при юни месец тук нямаше нищо още. Което е много добре. Даже направо ще взема въйцата и там при брега ще се пробвам. А от тази страна, където ми беше любимото място, вече няма ми е толкова любимо. То вече няма да има ловене тук. Дърветата са изпочупени. Въобще не става за никакъв риболов. Освен някакъв статичен долу, евентуално ако слезне, но като цяло е зле. Пак ще пробвам първо с воблерчето. Напоследък булдот си го оставам за резервен вариант, ако случайно съм какво. Много е приятен риболов с него, защото той е повърхностен и атаките са много зрелищни. Много се зарибих дълго с него. Тук тихичко е там отзаде да им мина към кръп и ще мятам към моста. И от тук някъде повлезна. Там да. Не беше никак лош. Ето го първия. Сефтето направих за април месец тук. Никой не съм фашил с риба. Тази година просто е много топло. Няма ги мъча повече тук. Ще да мога гледам и други места, че нямам много време. Тук покрай веца да не го изпускат. Мой там да успя да фана някаква риба. И после ще се върна на стандартните места. Гребната база, планинарника и към стената после ще се ориентирам, че там после си хвана. Не го изпускат. Перфектно. Първо ще пробваме тук от към веца. Сам си имах няколко местенце, да мога да слезнат по-тихичко. Много е важно да пазите тишина. Дигнете ли шум, риболов на кефал, трудно се получава. Трябва да сте много тихи. Понякога не се получава. Сте тихи, но се опитваме максимално. Има рибки и тук. Я да видиме. Дали ще мога да фана нещо? Булдото няма го слагам. Вече фанах една риба, не съм какво. С него е ясна работа. Те са много малки. Гонят го някакви рибета, но са колкото малкия ми пръс. Са безводие тази година не е на добре. Въобще не е. Тук има по-големи, но не трябва да ги плаша. Това беше много хубав. Дай пак. Тук е. Не е много голям, но хубав. Дано не съм ги оплашил много само.
спортен. Тук бях седрени, обаче там е по-големи. Ама трябва да мина и тук по понтона и да успея да им фървам. Не видя помаш. Може би ще хода кликна. Без да си изправям. Добре. Те точно тук седат накрая. Това беше много тъпо, където го направих. Така, и сега лекичко. Без да дигаме шум. Майки оплаших, мамка. Стой мирен. Тотмакис. Дом Педро Тотмакис. Ето че толкова залягане и криене тук, където трак си струваше. Пак тук на посията. Още някакви проводки ще направиш, приключвам тук. Как стане джангър, не е много хубаво като цяло. Ето ще една бройка на прибиране.